Здравейте, братя българи! Бугарија, јануари 2007. Непол месец по влезот во Европската Унија не се смируваат протестите против нововведените акцизи за ракија произведена дома. Позор! Срам! Заштото използват Европейския съюз за параван да правят своите мръсни дела. Смятам, че и тук за пръв път от 17 години ще стане прецедент и народа ще победи правителството. Народот не ја доби таа битка против владата, но војната продолжи. Аз нямам нищо общо с ракета, но трябва да защитаваме българските вековни традиции. Мен това ме възмущава. До ракета ли стигнаха сега? Значи ли това, че трябва и да посегнате на лютеницата, на всичко домашно? Не трябва, не трябва. Дебатата во соседна Бугарија се уште е жива, но дали е таква и традицијата, како пред влезот во Европската Унија? Селото Горна Бешовица се наоѓа на околу 115 километри североисточно од Софија. Во мирното место со околу 200 жители живее и Тихомир Борисов. Лебот го вади од занаед, кој се појави со влезот на земјата во Европската Унија. Лиценцирана дестилерија или народски кажано казанџија. Значи лиценза се дава на който отговаря на изискванията. Подават се документи, идва си комисия, която гледа и преценява дали да се даде лиценз или да не се даде лиценз. До лиценз. И вече, когато се издаде лиценз, започва работа и си има документация, която се води ежемесечно. Ежемесечно се отчитаме на агенция Митници, било то с или без работа. Логиката на бизнисот што го води Тихомир е што по влезот во Европската Унија домашна ракија може да се прави само кај лиценцирани казанџии. Остатокот од процесот, како изборот на суровина и јачината на пијалокот, си е ист, по вкус на муштеријата. Но тоа што најмногу им загорчи на бугарските граѓани е акцизата за државата. Според Тихомир, расте свеста дека може да биде многу поскапо ако не се плати. Нужно е да се въведат по-строг контрол. Защото като няма контрол, всеки прави каквото си иска. Кои може да бъдат последиците от това? Ами последиците са най-малкото да има смъртни случаи, както ги има непрекъснато. Единственото е наистина да има контрол. Да има контрол. Най-вече от гледна точка на здравето на хората. Това е важно. Нали, акциза си акциз, окей. То е ясно, че си е налог, който се плаща. Но е така като моят познат, който ослепя, значи няма контрол. А трябва да го има. Всички такива нелегални, скрити, направени от перални, от самовари, от тенджери под налягане. То самото съоръжение не е каквото трябва. Парите за акцизата завршуваат на сметка на Царинската управа на Бугарија. Висината на сумата зависи од повеќе фактори. Во малите специализирани дестилерии кои се собственост на физички лица, може да се произведува алкохол само за лична и семејна употреба, без право со него да се тргува. Законот предвидува дека до 30 литри по семејство се плаќа половична акциза, 550 лева или 275 евра за 1 хектолитар чист алкохол. Например, 2,20 лева или 1,10 евра по литар за ракија од 40 степени, а 4,40 лева или 2,20 евра по литар за истата ракија ако се произведени над 30 литри. Дестилационите садови мора да имаат обем до 1000 литри. А за да се продава домашна ракија, треба да се исполнати дополнителните услови. По тој пат тргнал Светлин Мирчев, човек кој старата традиција сака да ја издигне на ново ниво. Ракијният кръжок е едно, както обичам аз да го наричам, образователно забавно събитие.
Не искаме просто да ви сипем по една ракия, да ви пожелаем приятна вечер. Искаме да научите нещо, евентуално ние да научим нещо от вас. Надявам се да имате повече въпроси, задавайте ги. Искаме да стане едно интерактивно събитие. Целта тук е да усетите каква е интензивността на аромата. Това производство трябва да се случва в лицензирани казани, които са под митнически контрол, регистрирани са в митницата. Или другия вариант е да имаме производител, който да има данъчен склад. И вече данъчният склад произвежда ракия, която може да се продава. Която е с бандероли, данъчният склад може да лепи бандероли. Светлин смета дека новите правила за производство се добри и не и штетат на традицијата, но за разлика од неговиот колега Тихомир, тој смета дека царинската контрола е престрога. По влезот во Европската унија многу умина немале пари да ги исполнат условите за лиценца и се откажале. Други пак инвестирале, но потоа затвориле под притисок на инспекциите. Смея да твърдя, че аз не съм виждал друга държава, поне в рамките на Европейския съюз, където да има толкова строг контрол от страна на митницата. В България поне митницата контролира изключително строго и, да кажем, не се прилага така наречения common sense. Да има някакво поле за разбиране, което го има в много западноевропейски държави. В България закона се прилага в цялата му строгост, което до голяма степен е проблем, защото закона е, поне от моята гледна точка, е прекалено строг. Прекалено строг. И пак казвам, това води до загуба на познание, води до това, че много хора се отказват да правят домашна ракия. Во Бугарија има околу 1500 лиценцирани дестилерии, како оние на Светлин и на Тихомир. Во теорија, целата регулатива треба да ја зачува традицијата, но да ја спречи нелегалната продажба и нелегалното производство на ракија. Но во пракса, таа може да се најде буквално секаде и на секој чекор. Иако нови е тезги на овој пазар и не можат баш да се забележат шишиња, упатените велат дека ракија и тоа како може да најдете, ако знаете на која тезга да прашате. Со камера во рака ние не ги најдовме тие тезги, но инспекцијските служби го прават тоа редовно. Само минатата 2017 година биле запленети речиси 300 тони нелегално произведен алкохол, од кои над половината ракија. И додека властите и населението си играат мачка и глушат со новите правила за ракијата, преди по влезот на Бугарија во Унијата, нема сомнежи за корисните ефекти врз другите гранки за производство на алкохолни пијалаци. Преди влизането ни в Европейския съюз, българският винарски бранш беше като една разрушена постройка. След влизането ни в Европейския съюз се случиха много инвестиции с европейски фондове, които позволиха на голяма част от винарските изби всъщност да инвестират. Било то в технология, в самата изба, в оборудване за винарските изби, да инвестират в засаждане на нови лозови масиви, по-модерни, да инвестират в обучение и образование на своите кадри. И бугарските како и македонските винари сакаат да се фалат колку им е убаво виното. Една од најважните разлики е што производот на источните соседи може да се вкуси на повеќе места во светот. Бидейки част от Европейския съюз, това ни позволява да работим много лесно, много по-лесно на много по-достъпни пазари. Като на първо място всички страни от Европейския съюз, но не само, включително за нас е доста по-облегчен вече режима да направим един износ за САЩ, за Канада. С Канада даже България има спогодба вече за безмитна търговия, което ще рече, че да речем, ако се изнася македонско вино, то има мито, има акцизи. В Канада българското в момента вече няма. Тоест има своите големи плюсове и повярвате или не, един износ, подготвянето на документите за един износ, който да направим, да речем в Белгия, на мен ми отнема 5 до 10 минути. Нещо, което преди години беше немислимо. Ја напуштаме Бугарија, додека размислуваме за добиените совети. Некој некаде низ Унијата веројатно се насладува со бугарски производ. Што да понуди има и Македонија. Но за нејзините продукти да го најдат патот до европските трпези, треба и самата да го најде патот до Унијата. Тихомир не планира да го прекине бизнисот. Стилово, ние когато на Балканите правим ракия, ние мислим за храна.
Светлин веќе го одбрал патот кон развој и странските трпези. Докато, примерно, водките се правят от различни видове зърно. Новите правила може би ја направија поскапа, но не ја фрлија во заборав традиционалната домашна лоза или слива.